Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, искам да ви кажа, че днес или утре може да очаквате ново TikTok-че, така че ако не сте ме последвали, може да отидете и да го направите. И още нещо, както казах вчера, има вероятност да пусна днес кратък стрим във Facebook страницата ми, така че също и не може да погледнете. А сега да започваме! Непознат номер и още един непознат номер. Ау. Да. Кой? Дидо. Кой? Дидо. Кво трябва? Кажи, кой си? Кажи, бе. Кой се обажда? За какво ме търсите? Защо сте тук за хвати? Защо само ми звъните от някои непознати номера и се пратя на интересите? Защо само ми звъните? Моля? Кога молиш на вас, не си? Аре, влачиш тука на вас. Аре, да влачиш от тука! Няма как да мине без да не си кажат нещо по-грубо. Значи, пичове, не казвам, че жена ми е страшна, обаче на Хелоуин отиде при съседите да ги помоли просто да си намалят телевизора хората. И се върна с две кутии бомбони. Нямаше да казваш на никой. Ле! Пичове, не казвам, че жена ми е страшно, обаче... И как невинно гледа. Ей, бабо, да си сложиш гумичка на бастуна. Баща ти е трябвало да си сложи гумичка на бастуна. Айде, да тръгваме, айде. Ей, бабо, да мале, си как му сипа. Са, това е несериозно. Това е това? С опаковка от круасан на главата. Това е крайно несериозно. Кукото котенце! Виж мачката колко е тъпа! Леле майко! Е, пак ще помогна човека! Въпреки че и каза, че е тъпа! Когато си голем мъж! Не ми викай де! Ела тука да навиваме туби! Тука! Ние не сме по 1,30! Ние сме високи, големи мъже, сами можеме! Той е завал 1,50, тук мисля, че всичките сме над 1,50 в това предаване. Не е нормално. Ау! Замина тубата! А, тъй би един шут на там! Айде, пътувай! Оп! А, тази е другата. А, не, друга е. Фейс пусна вече. Ги по 4 къса с на всеки къс по една. Еми, направо по 3. Кво ми стана, бе, на тия туби? Как се късате така, бе? Я, козичка! Какво чувам в онлайн час 24/7? Ми спряха интернета. Госпожо, как си няма влезне, защото шкло я изхвърля. Ага. Госпожо, 10-ти номер каза, че няма микрофон. Госпожо, аз съм 21-ви номер, ако сте проверявала, тук съм. Госпожо, проверявала ли сте? Той човек е заспал. Госпожо, налага се да излезна от часа. А! Мама ме вика. Госпожо, аз съм тук, ама имам проблеми с интернета и микрофона. Ами тъй, като си вкъщи, винаги изниква нещо. Чучурасик. Добре, това не е за смях. Ама не мога. Чучурасик. What the fuck? Месец се мъча с този фитнес. И накрая? Като не хапна нещо сладко, пред очите ми само пастички и вафли. Пластички! Това ми напомня, че преди няколко дни видях една тортичка в един магазин и... Тортичка! Аре, няма да се взема. Две минути по-късно излизам от магазина като някой турбалан с тортичка в ръка. Аз бях тъй като малък, като бягах от кокошките и петлите. Много ме е страх и в момента между другото тия създания, не знам защо. Ей, тъй съм по същия начин. Или с някоя тояга влизам. Здравейте, курви. Да. Ако се чудите откъде да си купите дрехи за зимата, заповядайте в Курвен Хаус. Добре, това е много добро. Видео показва кои са най-болезнените места за правене на татуировки. Много ми е интересно. Значи няма да си татуирате пишока, забранявам ви изрично. 27 е болката на... Лицето, винаги съм смятал, че лицето не би трябвало да боли толкова много.
зърното да си татуира, това определено не е неприятно. Ау. Все пак има 20 места, които... Ректума, не! Човек, стига, бе! Не можеш да татуираш ректума, come on, стига го. Как тъй? То поне си е татуирал бутала. Много ми е интересно, аз имам татуировка. Тук само боли много. Дали това е болезнено място. Да, ето на 15-то място слаб. Това е готвена татуировка за пръст. Не, колко 1337, естествено. На пръст 15-то, любимото ми число. На ухото 13-то място. Вътре, ау, на ухото много боли. Лаката, гръбначния стълб, това със сигурност е неприятно. Я да видим. Алелей. Врата, пръстите на краката. Кой се татуира пръстите на краката? Това със сигурност е някой ненормалник. Скалпа на 6-то място. Да, за ребрата съм чувал много сериозни работи. Подмишницата, глезена, яйкс. Зад коляното и капачката. Капачката е като най-болезнено място. Кои са най-болезнените места за правене на татуировки? Не ме интересува, защото така един, че не бих си направил татус. Те ли станал учител? Бих станал, ама не мина времето. По какво бихте станали, примерно? По математика. Не, толкова стара. Добра съм, да, смятам всичко. Колко е 2 плюс 2 по 4? 2 плюс 2 са 4. По 4 16. Не ли така? Първо събирането, изваждането и... И първо множението и делението. Първо събирането. Game over! Бихте ли са? Добре. Поне вярва жената, че е права. Моля! What? Това изглежда като... филмирано. Не знам. Нереално. Скито, улични гангстери. Червен светофар, не мога. Айде на червено. Мале, преди няколко дни ходих на София и искам да ви кажа едни прекрасни неща. Свързано с карането съответно. На северната тангента една каручка бясно журеше там и един пич с ей така тротинетка. Карам си аз точно до националния стадион и той пич, брат ми, аз тръгвам да завивам надясно и кога гледам, то тръгва да ми изпревара отдясно. Мале, е, ако го бях блъснал, казвам ви, щях да слази да му набия шамарите. Той пич си мина на червено и той по същия начин, страна, този какво прави? А ти защо запуши така лентата? Набръмчи това! Бам, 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 бам! О, е! Олеле! На спиране на полицай! Спри, момче, спри, бе! Спри! Не, няма да спра! Това препускащо лелче, всичко в новия епизод на Уличин гангстери. А така! Истински истории с фиктивни герои. Между другото, точно аз си мислех за една такава поредица, тъй като понякога ми се налага наистина доста да карам. Идеята ми беше да видя как ще се държат околните, когато се кара по правилата. Много добре знаете, че почти никой градско не кара с 50 или с 40 на определени улици или дори с 30. Та би ми било интересно, ако си монтирам GoPro-то в колата или дори да си го сложа с приставката за глава и как биха реагирали останалите шофьори, когато карам по правилата. Почти съм сигурен, че никой няма да го изтърпи и ще тръгне да ме заобикаля или каквото и да било. Така че напишете долу в коментарите дали подобно видео би ви било интересно да гледате. И разбира се, идеята е не само в моя град, ами например поредицата да се казва шофьорите в България, това да бъде целият плейлист. И да речем, днес ще бъде в този град, утре ще бъде в друг град и така. А сега да продължаваме напред. Когато си тръгнал на собствената си сватба, алелей! Той май замина много тежко. Са, дай ми топката, аз ще ти покажа някои неща с нея. Е така, оп! Опа! Хем съм айде контузен. Финтове! А, това топка за художествена гимнастика ли? Добре, миличка, заповядай. Може да направим нещо така сам, това ще ти хвърля ти да... Давай, готов съм. Айде! Аз какво трябва да правя, само не разбрах. Е, хвана я! Сега аз на теб. Ма с крака ли? Къде си да те видя? И сам махам този крак и с другия шлянс. Шлянс, да! Еми, горе-долу стана работата. Хеликоптер, хеликоптер. 1,8 милиона лайка! Паракофер, паракофер. Е, не! Излита! Хеликоптер, добре, това ми хареса. Държам се, че. Свободно. Какво правите, скатавате ли? Ами не, господин Чалък, ние само да спочинем тук малко. Вие как сте? Гледам нещо се изцапали. Добре съм, чувам до магазина. Няма ли да работите? Ние работим. Как? Как работите?
Аз във виждам на пейката. Сега, слушайте ме внимателно. До вечера съм нощна смяна. Искам, като отида на работа, на бюрото ми, да има актове минимум за 500 лева. Ясно ли? Оле-ле! Не чувам! Той е! Аре газ! Аймо! Актове за 500 лева. Според мен те ще си ги приберат за тях. Абе, спокойно е, моето момче. Началника кука, иска акто и за 500 лева. Ние може един да направим и да е за 500 лева. А, така. Добре, ама, къде ще го направим този акт за 500 лева? Ами, ще се разкорим, ще разгледаме, ще видим. Кой ще се разхождаме, бе? Гледай го, бе. Виж къде е спрял. Айде. На тротуара. Акт за 500 лева, готов е. Добър ден. Влиза като батка. Добър ден. Трябва да напишем един акт. Затова ще се паркира на тротуара на площ. Акт? Да. Пишете. Мен няма бърка. А, то колата не е негова. Да пишем така, не? Пишете. Добре, но бърка. То са правилно отворен. Дай, бъди, пише. Падна ли? Така, пиши. Член 643, алинея 2 от закон за движение по пътища. Паркирал на тротуар на площ. Член 254. Няма гражданска. Чай да го провери. Член 368. Преглед няма. Това дали не е тяхната кола? Пишете, не можеш да ме оплащи, бе. Той да е. Сега ще разберем. Читачките, май, не работят. Тя е другата, май. Тя не работи. Пиши, читачките не работят. Замина. Хе, той, и огледало няма. И тука няма, бе. Тя малко, а по-скоро това е на началника им! Това е на началника им! А? Покали се сега, а? А? Покали се! А? Кво да ми пука? Тя тъс кола да не е моята. Аз съм с багера. Вали началника! Ето го! А, началник? Къде сте на си с бомбоне? Абе да го почерпям, чета. Ела ти да ви покажа какъв подарък взех на моята жена. Една... кола. Как си знаех? Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!